Добро утро, дами и господа! Вие сте с предаването Сутрин с нас, аз съм Радостова Гимян. Днес е 28 септември. Навън е леко тъмно, малко вали и разбира се започват есенните дни, както каза нашия оператор. Но за да ви подготвим за есенното време, въпреки че астрономически все още не е започнало, за да ви приготвим и за това, че все пак амплитудите на температурата ту се качват, ту се свалят много бързо и за това какво всъщност се случва с нашите деца в това време, съм ви поканила един доста известен доктор в Стара Загора, освен това и един от най-добрите педиатри. Добро утро, доктор Сурчева! Добро утро и благодаря за хубавите думи! Добро утро на всички, които ни гледат тази сутрин и ще се поговорим за това как да опазим нашите деца от предстоящите заболявания. Точно така. Заедно се подготвихме и поговорихме в предварителния разговор с какво ще бъдем полезни за всички родители, които от 16 септември пуснаха своите деца на училище, започнаха да ходят и по-малките на детски градини, яслите също интензивно започнаха да отварят врати и за още по-малките. И всъщност какво ни предстои и какви са индикаторите за заболяванията, за което започнаха да се алармира и много по новините? Пресата започна, според мен, твърде рано да говори за това какъв тежък грип отново ни предстои, колко страшно ще бъде всичко, какъв нов щам ще има. Аз не мога да кажа какво ще се случи, това е, могат да го кажат епидемиолозите. Може би така рано се заговори, защото миналата година нямахме особено тежка грипна епидемия. И още взето така... Когато една година нещата не са много тежки, следващата година се предполага, че заболеваемостта ще бъде доста по-сериозна. Но както и да е за това, не можем да кажем какво и как ще се случи, но есената заболеваемост се усеща вече. Да, точно така, защото малките дечица тръгнаха по детските градини, събраха се на куп. Най-малките в детските ясли става обмяна на вируси, на бактерии. Те са в затворени пространства и заболеваемостта започва да расте. Какво трябва да проследяваме, за да знаем, че вече има някакъв проблем? Ами нещата, които наблюдавам сега, са появата на хрема най-напред. По-големите деца се оплакват, започва да ме сърби гърлото, появиха се суполки, след това започна да ме боли, след това мама казва, вече има температура. Това са нормалните вирусни инфекции, които ние ги наблюдаваме почти всяка година през този лятно-есенен сезон. Какво трябва да направим, за да се предпазим от тях? Ами най-напред трябва да имаме една добра хигиена на живот. Тази хигиена на живот, родителите трябва да са много наясно какво трябва да правят със своите деца. На първо място трябва непрекъснато да се напомня, че децата трябва да си мият ръцете преди сядане на масата, преди закуска, дори и след това. Ама не само с водичка просто така, а с топла вода и сапун. В това направление да попитам, мокрите кърпи, които стоят във всяка чантичка на всяко дете, вършат ли работа или трябва да закупят и тези гелове, които още по-добре обезпаразитяват и махат бактериите от ръчичките и се продават в аптеките също? Ами геловете са по-доброто нещо, по-сигурното нещо. Но сега, честно казвам, на тези съвсем малките дечица от детските градини и ясли, при възможността те да се измият с топла вода и сапун, на тях ще им бъде по-трудно да използват гелове и кърпички. Това може би е за учениците и да, за малко по-големите деца. Това е за малко по-големите деца. А в детските ясли и в градините, това са възпитателите, лелките, които се занимават с тях, медицинския персонал, който е там, непрекъснато трябва да напомня и да следи. Защото голяма част от инфекциите, било то вирусни, било то бактериални, пътя им на разпространение е фекално-орален, т.е. пътя на мръсните ръце. Ние пипаме, детето лапа, всичко отива в устата и оттам нататък започва заболеваемостта. За да можем да кажем, че пазиме и нашето
дете да бъде по-здраво, ние трябва да се грижиме добре и за това какво той яде, как се храни. Тоест една храна богата на плодове, на зеленчуци, добре измити, разбира се, богата на много минерали и богата на протеини, защото протеините са тези, които ни осигуряват имунната защита. Самите антитела, те са протеини. Затова децата не бива да се лишават от протеини. Разбира се, всичко трябва да бъде умерено. И веднага сега предполагам, умерено, че много родители ще ни успорят и ще кажат, абе, тези хора в това студио знаят ли, че ние много бързаме, децата са на училище, как да ги приготвим, къде да ги сложим тези храни, като те е по-лесно да си купват от лавката, ние им даваме едно левче или те са пакетирани круасани или вафли или там бисквитки. Може да бъде реда? Аз предполагам, че Министерството на образованието и Министерството на здравеопазването твърде много говориха за това как трябва да се храни едно дете и как трябва да се храни един ученик. На всички е препоръчано, че децата трябва да бъдат записани на стол, особено по-малките деца, където им се осигурява топла храна, която е адекватно преценена с това какво трябва да приема едно дете за определен период от време за деня. Така че моят съвет е, нека децата посещават осигурените столове. Там храната е топла, там храната е проверена и вие знаете с какво се хранят вашите деца. Крайно време е вече да спрем... Да не пълним чантите с тези пакетирани круасани и разни неща. Изяш една вафличка, не. Това не е качествената храна. Тя дава само въглехидрати. Да, детето има нужда от въглехидрати, но не толкова, колкото ние се мъчиме да го караме да приема за целия ден. По-добре да изяде една ябълка, да изяде един банан, една круша. Страната ни е пълна с есенни плодове в момента, които са страшно необходими, полезни и биха помогнали за едно добро здравословно състояние на детето. Значи да разбираме, че наистина едно от основните внимания и така точки, на които трябва да се обърне внимание, е храненето и това децата наистина да имат една много добра хигиена на ръцете. С добър здравословен хранителен режим и с една добра хигиена на ръцете, те ще могат да запазят своя имунитет и по-малко да се разболяват през тези есенни дни. Да, точно така е, защото имунната система на едно дете, пък и на всеки човек, има два фактора, от които зависи. Това е генетичният фактор, на който ние не можем да повлияеме, но другия фактор, това са всички външни въздействия, на които ние можем да повлияеме. Това е начин на живот, това са химически агенти, физически агенти, т.е. какво ние дишаме, до какво се допираме. На всичко това ние можем да повлияеме. Така че основно, за да изгради детето един добър имунитет, особено малките деца, защото ние знаем, че тяхната имунна система, тя не е изградена, тя е много крехка, те първа започват да я изграждат. За тях е много важно да се грижиме изключително добре, за да бъдат здрави. Много родители със сигурност ще искат да попитат, а как да засилваме имунитета в тези кризисни дни, в които много повече децата могат да се разболяват. Повечето от тях започват да купуват детски витамини или започват с клеева тинктура да дават или всякакви такива неща, с които те си мислят, че засилват имунитета. Вие какво ще кажете по този въпрос? Аз нямам нищо против срещу клеевата тинктура, но не бих я препоръчала на деца до 3 години, примерно. Да, тя би дала възможност за създаването на един по-стабилен имунитет. Нямам нищо против всички имуностимулатори, които са на пазара, от естествен тип. Да, биха могли да се използват, но пак казвам, всичко това е нещо допълнително. Тоест, ако ние се грижиме за хигиената на живота на едно дете, тези допълнителни имуностимулатори ще бъде необходимо да ги даваме единствено и само тогава, когато усещаме, че детето тръгва да се разболява. Не е нужно превантивно да пълним детето. Дори да. Вредно ли е? Не, не бих казала, че е вредно, защото на пазара има много продукти от естествен произход, имуностимулатори. Не, те не са вредни. Но нека не забравяме, че най-доброто
бихме постигнали, ако едно дете се умее само да се справи с заболяванията. Т.е. ако имунната система направим така, че да бъде на едно добро ниво, без да даваме нищо допълнително. Това би било най-доброто. Естествено, ако се наложи, има педиатри. Всяка майка се е избрала своя педиатър, избрала си е своя личен лекар, на когото вярва, може да се допитва. И той би препоръчал от какъв медикамент детето в дадена ситуация има нужда. Страхотно. И когато казахте, има педиатри и майките трябва да се допитват, едно от основните неща, които постоянно се говорят, тъй като и аз съм майка с малко дете, което ходи така в началните образователни класове, постоянно се питат на колко време трябва да се правят детските изследвания, на колко време трябва да посещават децата в определена възраст педиатър. Ние знаем, нали, че от бебенца до 3 години е доста по-често, но там насетне след 3 години в училищната възраст, как стоят нещата с поддържането или с превенцията на детското здраве? Ами, това са въпроси по-скоро, които са свързани с работата на личните лекари, защото тези лекари именно следят за здравословното състояние на децата и при необходимост те изпращат детето на педиатър. Тоест, ако те преценят и решат, че не могат да се справят с нещо или че искат да се консултират. Най-малко... А децата могат ли личните им, съжалявам, че ви прекъсвам, личните им лекари да бъдат педиатри, когато са деца? Ами, една голяма част от личните лекари са педиатри. Те си имат съответната специалност педиатрия, нищо, че са лични лекари. Те имат и втора специалност обща медицина. И може би 90% от децата са записани точно при такива лични лекари, които са и педиатри. Колегите са съвсем компетентни и са наясно по всяка една програма, дали детско здравеопазване, майчино здравеопазване, превенция и така нататък, знаят какво трябва да направят. Аз бих посъветвала едно дете, което примерно не е боледувало, въпреки че това твърде рядко се случва, поне веднъж на 6 месеца да посещава своя личен лекар, да бъде прегледано, а веднъж в годината да бъдат пуснати изследвания, за да се види какво е неговото здравословно състояние. Това за превенция на детското здраве е напълно достатъчно родителите да се чувстват спокойни. Да. Напълно достатъчно. Казахте болестите на мръсните ръце. Нека малко повече да поговорим за болестите на мръсните ръце, които предстоят. И всяка година по това време започва така да се говори и за хепатит, и това как да се предпазим. Как се разболяват децата? Лятото свърши. С това обаче не са свършили чревните инфекции. Ми прави впечатление. Чревните инфекции, чието причинители са предимно вирусите. И аз вече говорих за това, че един от начините да се предпазим от тях е основно децата да си мият ръцете. И да се опитаме да се прибориме с много вредните навици, които съществуват при голяма част от децата, лапането на ръцете, изгризването на ногтите и т.н. Всичко това създава среда за възникване на голяма част от заболяванията. Да, освен вирусните чревни инфекции, които все още ги има и може би ще продължи да ги има и при целия есенен сезон, защото ние продължаваме да едеме плодове и зеленчуци, понякога не е добре измити явно. Май доста често да. В последно време в забързаното ежедневие, особено децата, наблюдавам как въобще даже не се изсещат много често да ги измиват. Ами не се изсещат, ама понякога и ние родителите не обръщаме особено внимание, защото един пресен случай да кажа, отивам на пазара, майката купува грозде, детето казва искам грозде, отчупва се от гроздето, откъсва се от чепката и се яде без то да бъде измито. Нещо, което ми направи много неприятно впечатление, но това е. Много често се и случва, след като това го има. Ние родителите просто не обръщаме внимание. Друго заболяване, което всяка есен настъпва и зачестява, това е хепатита. Хепатит А. Отново една от болестите на мръсните ръце, защото предаването на това заболяване е отново по фекално-орален път. Тоест,
ако ние си миеме добре ръцете, ако ние ядеме в добре измите съдове, ако внимаваме за всяко нещо, което слагаме в устата си, няма нищо страшно. Но това е, което очакваме. Хепатит А. А как протича хепатита при децата? Защото много майки, ако им се случи, ще се притеснят. Има ли нещо, от което наистина трябва много да се притесним, ако детето се разболее от хепатита? Не. Няма от какво да се притесняваме, ако детето разболее от хепатит А. Това е съвсем лечимо заболяване, то ще мине и ще замине. Неприятно е. Като факт, но няма нищо страшно. Инфекционистите се справят перфектно с това заболяване. Неприятното е, че това заболяване започва понякога като една вироза, т.е. с болки в гърлото, с температура, с общо неразположение, понякога казват крачетата ме болят, с един нормален катар на горни дихателни пътища и понякога се поставят точно такива диагнози. Остра вирусна инфекция, грип, до момента, до който урината не стане тъмна и фекалиите не изсветлеят, до този момент се смята, че се касае за обикновено вирусно заболяване. Това е нещото, което нали, на нас педиатри, пък и на всички колеги, ние си го знаеме, заострене се вниманието и наблюдаваме с по-голямо внимание и насоченост през този есенен период всяко едно вирусно заболяване. Но нека родителите не се притесняват. Това е заболяване, което се лекува. И детският организъм се справя добре с него. Няма нищо страшно. И все пак дано не се случва. Дано не се случва. И точно това ми напомня да ви задам и въпроса, тъй като много майки във форумите, които и ние преди да, разбира се, започне нашето предаване, винаги проучваме, задават въпроса: през есента детето започна повече да се напишква. Или то се напишкваше, беше спряло през лятото, но от есенния сезон пак започна. Как да отговорим на тези родители и какво всъщност трябва да направят те? Едва ли причината за напишкването на детето може да се свърже съвсем на 100% с есента. Сега едно дете, което се е напишквало и е спряло за кратък период от време и сега отново започва да се напишква, аз бих препоръчала родителите да посетят своя личен лекар, своя педиатър, нека се направят едни изследвания, нека се направи един добър уринен статус, една ехография, за да се прецени дали при детето не се случва нещо друго по-сериозно, т.е. някакво заболяване, засягащо отделителната система. Другата причина да започне детето да се напишква е промяната в температурата. Беше много горещо, сега стана малко по-хладно, тялото ни изпада в една стресова ситуация и нормално е и заболеваемостта да нарасне, нормално е да започнат да се напишкват децата. Така че тези неща трябва да се изяснят, трябва да се знае причината защо едно дете се напишква. Не можем да кажем и дойде есента и то се напишква по-често. Да, тъй като явно родителите много често си обясняваме нещата с промяната на сезоните и с това, че нещо отключва самия сезон. Както сме свикнали есента и зимата да отключват грипните заболявания, едва ли не бронхопневмониите, точно щях да ви попитам и за това. Наистина ли е така, когато есента и зимата дойде, ние вече трябва да се подготвим, да сме много болни и въобще да се стресираме спрямо децата си. Да ги много с по два, по три чифта чорапи, два потника, няколко блузки отгоре. Вече да сме се призапасили от всякъде. Помогне ли? Не, по никой начин това няма да помогне и нека не навличаме децата си. Значи, те трябва да имат една свобода на движението. Те трябва да имат една добра активност, защото нека не забравяме, че умерената физическа активност, тя спомага много и за поддържане на един добър имунитет. Тя ни освобождава от стреса. Не само нас, възрастните, тя освобождава от стреса, от малко по-напрегнатото ежедневие и децата. Така че те трябва да имат една добра двигателна култура, те трябва да имат възможността да се движат, не да ги навличаме така, че да ги стопираме и да не могат да се движат. Да, много често да се случва така, че толкова са облечени, че буквално не могат и да вървят, така моли, двигателна култура да имат. А те
дечицата в момента, в който се освободят от нашето присъствие като родители, така навлечени, бъдете сигурни, че те са разсъблечени в момента, в който ние не сме до тях. Детето не може да търпи да бъде стегнато, да бъде навлякано и да не може да се движи. Така че нека не ги навличаме, това няма да предотврати по никой начин заболеваемостта. По никой начин. Напротив, детето се навлича, изпотява се при движение, мократа дрешка изсъхва на гръбчето, ето ти възможност детето да се разболее. Значи дори вредим, отколкото да спомогнем за това, то да не се разболее. Просто трябва да бъде адекватно облечено. Много често, така почти в края на нашия разговор, от грип се преминава към бронхит или различни такива заболявания. Как да предотвратим всичко това? Това са нормалните усложнения на грипа. Нека не се стресираме, нека не се плашиме, че ще дойде много страшен грип, че ще се случат много страшни неща. Еми не е така. Всяка година се случва едно и също нещо. Има си деца, при които вирусните инфекции и самия грип си минава без усложнения. И има си такива деца и възрастни, при които усложненията са факт и лекуваме и пневмонии, лекуваме и бронхити. Просто това са нормални неща. Нека не се стресираме. Нека провеждаме едно адекватно лечение. Нека водиме децата си в точния момент на лекар, за да получим адекватния съвет и усложненията няма да се случат. И може ли така отново, и предния път съм задавала този въпрос, за това самолечение, което много често родителите си позволяваме да правим посредством интернет, четейки най-различни методи за лекуване на нашите деца, като просто те са толкова много, че който и да изброя, няма да има значение, честно казано, и с хомеопатия много често, и с най-различни чайове, и с най-различни бабини такива съвети и идеи. Можем ли така да навредим, четейки по интернет и казвайки, ах, този педиатър или този доктор нищо не разбира, тук хората са го написали черно на бяло, нали така и така, то човек трябва да влезе и да си прочете нещата. Докъде можем да се доверяваме на това, което четем всъщност? Това, което четем, не дава информация за, примерно за това, как протича едно заболяване, как една майка се е справила с дадено заболяване, нейният педиатър какво е изписал, защото това се споделя форумите. Само, че всяко дете си е различно, всяко дете е отделен организъм, всяко заболяване си протича по различен начин, понякога и болестите не се четат букварите. Така че аз не бих посъветвала ние да лекуваме нашите деца по това какво пише в интернет. Някои казват, ще ги лекувам по хомеопатичен начин. Да, нека се провежда и такова лечение, само че то нека се извърши от специалист, защото провеждането на хомеопатично лечение просто е така, няма да свърши никаква работа. Хората са учили, дали хомеопати, дали лекари занимаващи се с стандартна медицина, всички ние сме се учили твърде дълго време. Първо, за да прецениме състоянието на един пациент, било то дете или възрастен, след това да приложим адекватното лечение. Така че не може това, което някой е написал, да го прилагаме към всеки. Аз не бих съветвала никой да лекува своето дете от това, което е прочел по интернет. Ами, дано наистина много от родителите сега да се вслушат в това и в тези съвети, и в наистина края на разговор, какво ще посъветвате всички родители, всички нас за това, какво така в синтез на нашия разговор да запазят децата? Ами аз бих казала, нека си гледаме нашите деца така както трябва. Нека им осигурим един добър режим и начин на живот. Нека редуваме натоварването и почивката. Нека спазваме необходимите часове за сън на едно дете. Нека се умеем да им създадем една добра здравна култура, за да имаме едно бъдещо здраво поколение.
Много благодаря. Наистина това е един сериозен режим, за който всички трябва така да се постараем доста, тъй като сега като чух и за часовете за сън, повечето от родителите, които вече са минали първи клас, особено почти няма никакво време за сън и да нос сега тук като SOS щукне на всички в главите, че всъщност тези деца също, независимо, че са втори, трети, четвърти клас, се уморяват, имат нужда от сън, тъй като те пък са и незанимални и там съвсем нещата приключват. Така че в времето, в което могат да си поспят, да си починат и така да имат нормален режим, това ще заздравява и техния имунитет и тяхното здраве. Да, така е. Да, което наистина трябва да следим и това е наша отговорност, в крайна сметка, на всички нас. Изключително благодаря за този разговор. Отново ще ни дойдете на гости, разбира се, тъй като ние като, и като родители, и като общество имаме нужда винаги от вас специалистите, които да ни насочвате в правия път. И аз благодаря. А на вас, уважаеми зрители, ви оставям след рекламите.